Айде, дай нещо. За лявото, за дясното. Нямам за ракет. Сил. И цигарите свършиха. Имам 2 стека хлад. Акция. Акция. Докато седа на дивана, меря точен кантар. Ново известие последвам в Инстаграм. Ела насам, ела да ти го дам. Как се лига, мале, хич не ме е срам. Пикнеш ли ме? Идвам. Взимай какво ти давам и не ми се обясняй. Вземи си, заминай, не дей се занимай. На тебе да ти е добре, другите ги бавай. Всичките са мърши, тия мат с чата бърши, иска пак да свърши. Времето лети, свива и жули пуши, кото искаш прави. Къде си ти? Нема е бе, пуша в 4.20 до 25. На писта дигам самолет, сложи 2 бучки лед, 4D, кът на кино ми е, хепаса ми амиго. Знам, че гълташ синьо, главата та върти, перална центрофуга, чуваш ли? Вземи се, събуди, сънуваш ли? Или не си спал от 4-5 дена, нямаш никаква схема, наркоманска схема. Ден, 2, седмица, 2, 3, време за оферти. Бягам, давам, пада, ставам, чивка нямам. По-добре, на къде отиваш, на къде, лабиринти. Изхода е кинти, играя на настилки. Вчера дадоха ми някакви билки и аз взех да ги продавам. Такива мишоци като теб се ебавам. Когато ставаш, аз лягам. Лягам на точка, бе, си лягам.